Наказание без разговор. И какво всъщност се случва? Когато наказваме детето, без да разговаряме с него, то не знае къде точно е сбъркало, не знае какво точно се е случило, за да се стигне до там, че да бъде наказано и да има някакви лоши последствия. Наказваме детето без да говориме с него, детето се учи на страх. Детето не се учи на уважение и това е нещо, което е изключително важно да се разбере. Когато възпитаваме с наказания, детето живее в страх. И всъщност то няма да направи нещо следващия път, само и само защото го е страх и не знае какви могат да бъдат следващите последици от това, което е направил той, от неговата постъпка. Много е важно да се разговаря с децата, защото ние им обясняваме какви могат да бъдат последствията от тяхното действие на тях самите, а не какво ние ще им направим, защото това вече е страх. Ние не искаме да възпитаваме децата с страх. Ние искаме да ги възпитаваме с любов и уважение, което се случва, когато ние сме спокойни и поставяме ясни граници.